На 8 януари тази година стартира и първият български сериал на ужасите – сериалът Мамник. Той беше излъчван всеки четвъртък точно в 21 часа по БНТ, в продължение на 2 месеца и половина, като на 26 март беше излъчен и последният 12-ти епизод. Аз го следих с голямо нетърпение, изгледах всичките епизоди и днес ще ви дам моето детайлно ревю и оценка. Ще ви кажа какво ми хареса и какво не в този сериал. Затова праскайте по един лайк и направо да започваме. В изолираното българско село Вракола, скрито сред мъгла и страх, започват серия от жестоки и необясними убийства. Разследването отвежда местните до стара легенда за същество, което не е просто мит. Мамникът. Древно зло, което се храни със страх и се завръща, когато никой вече не вярва в него. Това е накратко сюжетът на сериала. Аз вече съм правил видео за него, още през ноември месец миналата година, в което ви обяснявам някои детайли, но нека пак преговорим най-важното. Мамник е български фентази хорър сериал, базиран на романа, носещ същото заглавие, с автор Васил Попов. Също има и аудиокнига, която се превръща в голям хит и печели първото място в Storytel. И явно това е причината, която превръща книгата от хартиен носител в цял сериал от 12 епизода. Както казах в самото начало на видеото, първият епизод е излъчен на 8 януари тази година, точно в 21 часа по БНТ. И това е много смел ход. Първо, това е прайм тайма по телевизията, т.е. най-гледаните часове в деня. И второ, сериалът е излъчен по най-негледаната телевизия у нас, а именно Българската национална телевизия. И между другото, сериалът постига успех. Или по-скоро първият епизод, тъй като той е гледан от повече от 340 000 зрители, което е огромен успех както за българско предаване, така и за БНТ. Вдига си рейтинга по този начин. Спирам с фактите и започвам да говоря директно. От първи до 8 епизод нещата се случват супер бавно. С темпото на костенурка вървяща по лед. Това го измислих току-що между другото. Но смятам, че пасва идеално. Не искам да говоря лошо, но наистина от първи до 8 епизод нещата много ми наподобяват на един сериал, който го даваха едно време. Сигурно сте чували за него. Става въпрос за дързост и красота. Там гледаш един епизод, половин година не си пускаш телевизора и решаваш да си пуснеш следващ, изпуснал си около 200 и в крайна сметка разбираш, че нищо не си изтървал. Тук нещата са по подобен начин. Не, че епизодите са лоши. Тук е момента да спомена, че наистина има доста хорър елементи и някои кадри наистина са доста смущаващи. Има кадри на мъртви хора, животни и така нататък. Хорър работа. Наистина доста добре се е получило. Имаше убийства, колкото искаш. Така по-криминално беше. Но пък за сметка на това, последните 3-4 епизода, или по-скоро последните 2 бяха топ. Наистина топ. И това са епизодите, в която най-накрая се появява прословутата птица Мамник. Те 8-9 епизода никва я нямаше, а тя се появява чак в последните няколко епизода. Сигурно до тогава много хора са се отказали да гледат и сериал. А относно птицата просто нямам никакви забележки. До сега не съм виждал нищо подобно в български сериал или в български филм. Такива визуални ефекти не съм очаквал, че могат да бъдат постигнати у нас. И не съм очаквал, че може да гледаме в български сериал нещо подобно. Това между другото ми дава наистина надежда за бъдещите български филми и сериали. Като тук е момента да си призная, че Мамник е първият български сериал, който следя от последните 20 години. Наистина не съм фен на българското кино, но този сериал ме върна отново. Тук стигаме и до актьорската игра, която лично според мен не беше много на ниво. Аз лично не съм доволен от актьорската игра на Божана и Митко. Жанче, много станаха нещата нещо. Сами няма да си оправим с тази работа. Викаше ме. Въпреки, че знаех, че не е баща ми, исках да отида. Човек стои зад всичко това. Честно казано, не знам. Но действията му, те никак не са случайни. Тогава трябва да разберем какво иска. Така е. Стига, бе. Той сам ми го каза. Иска да прекъсне веригата. Волен е опасен, не го подценявай. Спирам. Не съм мислил, че натрезво ще говоря с някой, който е живял преди повече от век, а изглежда по-млад от мен. Както и на актьорът Владимир Пенев.
Аз си мислих, че той ме вика, затова тръгнах. Ох, на кого се метна толкова заедлив, бе? Татко, на кого да се метне? Снахо, здравей. Да, всичко е наред. Скоро ще дойда при вас. Чао, деди! Чао, моето момче. Наистина можеха да дадат повече от себе си. Особено Владимир Пенев, който се води от старата школа. Най-добре лично според мен се справи актьорът Йордан Ръсин в ролята си на полицаят Камен Почекайн, който между другото отначало доста го намразих, но в последствие ми стана любимец. С неговото държание и абсурдни лафове. Сякаш между другото той не играеше роля. Сякаш беше себе си. Наистина справи се блестящо. Ще ме чунеш? Побузът? Искаш да ми кажеш, че Лазар е вампир? Той съм нек. Лазар е излезнал от гроба. Че играе ножа. Ти кого че плашиш, бе, урунгел? Това бабешкера откачил съвсем. Вампир гаден долен! Вие тук на маймуна ме направихте. Оно не бе черни птици, оно не бе живи огньове. Някакви вещици, убийства, белязани пенсионери. Тази зара да ме беше запалила, братче. И, както стана ясно, всичко е възможно. Както е ясно, че семката ви е безсмъртна, а че не е от киселото млеко. Че негъв 100 годишен бабишкер, като почуди избега от дома. Ти какво е? Да не си отказал пиенето? Так това не е шега работа. Я не знам къде се намирам. Гледай, цяла траперен. Айде, ставайте! Добро утро! Лазар също се справи добре. Да. Бил съм тук. Камен има право. Аз трябва да си изкупя вината. Аз съм се върнал да снема собственото си проклятие. Нужно е час по-скоро да се изправя пред майка си и мамника. Както и бай Георги, който във всеки епизод повтаряше само едно и също. Гладен съм. Гладен съм. Гладен съм. Иначе най-добре си изиграва ролята кучето Айран. Съжалявам, но това е истината. Кучето се справи по-добре от всички актьори. Като цяло мога да кажа, че актьорската игра не беше чак толкова зле. Наистина имаше актьори, които успяваха да стабилизират нещата, като Камен, Лазар, кучето Айран, птицата, която е доста важен персонаж във филма, и бай Георги. А иначе много се зарадвах от факта, че почти никой от актьорите не познавах, освен Владимир Пенев, и се радвам, че гледах сериал, в който не участват тези 90% от актьорите, които участват във всички български филми и сериали, които са ми омръзнали до болка. Ефектите бяха наистина на доста високо ниво, музиката също. Дори тракането на мамника ми допада, въпреки че ми напомня на тракането на индукционен котлон. Ако имате вкъщи, пуснете си го и ще чуете, че наистина доста наподобява това на мамника. Но това е просто така го казвам в кръга на шегата, наистина музиката беше на топ ниво. Атмосферата беше мрачна, музиката също. Тук идват обаче нещата, които наистина въобще не ми харесаха. А на първо място това е диалектът. Наистина малко в повече ми дойде, не мога да разбера на какъв точно диалект говорят, тъй като от време на време си говорят на чист български, после изведнъж започват някакви диалектни думи. Абе, нещата бяха доста зле. После майка му умре млада и он остави си рак. Благодаря ти за информацията. Ти явно много неща знаеш. Па и аз не попитах. От и он много мразеше да говори за това. А най-много не ми допадна това с ковида. Да, знам, че това е написано в романа, че действието се развива по време на ковид-пандемията, но смятам, че това е един от най-тъмните, най-гадните, най-потискащите и най-отвратителните периоди от човечеството, които ние успяхме да видим. И не искаме да се спомняме за този период, наистина. Поне аз не искам. Иначе сериалът получава оценка и рейтинг от 7,1 от 10, като моята финална оценка за сериалът е 8 от 10. Беше твърде бавен и муден, но беше също така и много смело решение и нещо свежо за българската телевизия и искам да виждам още подобни сериали за бъдеще. За тези от вас, които останаха до края, имам и една много добра новина. Работи се или по-скоро имам информация, че сериалът ще има продължение.
Не знам как точно ще се казва, какво ще е неговото заглавие и кои ще са актьорите, но вече има информация, че се работи по продължение на сериала. И аз лично нямам търпение и ще го гледам задължително, защото Мамник се превърна в един от любимите ми сериали и любимо мое българско заглавие. И смело го препоръчвам на тези от вас, които все още не са го гледали. И докато не съм забравил, мога да ви кажа, че може да откриете всеки един от епизодите, качен в YouTube. Просто напишете Мамник епизод 1 до епизод 12 и ще го откриете. Надявам се днешното видео да ви е харесало, скъпи приятели, ако е така, знаете какво трябва да направите. А също така, полето с коментари е отворено за вас, така че може да ми споделите всичко относно сериала или каквото въобще ви е на сърце. Това беше моето мнение за сериалът Мамник, така че не го приемайте навътре и не се обиждайте. Просто така мисля аз. Иначе, това беше всичко за днес, скъпи приятели. Чао и до скоро!